Здравейте на всички! Христина Белева Ведулка. Димитър Горчаков Пиано. Тази вечер представяме нашия проект Untraditional Duet. Нетрадиционен дует. Пиано и Гадулка като цяло до сега, може би, ние го така, за първи път, може би, го налагаме като проект с авторски идеи. Какво мога да кажа? Тази вечер ще изфирим авторска музика, базирана на наши идеи и аранжименти на народни пиеси, песни най-вече, които могат да, така как да ги определя като стил. Чува се, че има джаз, има и фолклор. Да, не знам какво друго да добавя. Приятно слушане. Необичайно за нас, че свирим онлайн, но всъщност е доста приятно в същото време. Надяваме се всичко да е наред с видеото и с звука. Затова сте погрижили галерия Портрет и Jazz FM. Първото нещо, което изфирихме, няма име. Ще го намерим скоро. Второто се казва Браво мама, Ружа Цвете. Thank you.
Мелно Дойно. Чаша дойнеле руйно, вино дойнеле
Thank you.
Че бяхте с нас. Пожелаваме ви приятен вечер. Приятен ден на тези, които ще го гледат по друго време. Заповядайте отново на останалите концерти от поредицата, които галерия Портрет е подготвила. Сигурност, те ще са много интересни и за всеки ще има нещо много приятно, което ще му хареса. Благодарим от сърце на нашите домакини от Портрет, на Джасите, на Мира Рахнева, чието творби подкрепят нашия концерт и участват в цялото това излъчване. Надяваме се да сме ви зарадвали и така да сме ви усмихнали. И така, до скоро! Сега следва едно последно изпълнение, последна пиеса, която се казва Нощни стъпки. Димитър Горчаков, тя. Христина Белева, готовка.
Thank you.